Здравейте, аз съм Оливер Джуд 24, тук с The Transporter. Играем Survivor в Somplex. Името се произнася така, но се пише по друг начин. Разбира се. И тук се направих малко полми. Оливер продава главички. Да. И аз продавам, но The Transporter, ела. чакай малко. Искам да покажа моята част. Тая глава на прасето е за 300 и тая също е за 300. Две глави бяха ми безплатни дадени, а другите аз пих и ги спечелих. И има още нещо по кучето ми, но вижте какво развалена направо. И тук вчера започнахме и тъгахме, но днес ще се оправят всичките работи. И така. Транспортер. Ще очаквате втори епизод, в който се развие. Да, какво? Дай ми тая глава. Чакай да правя айрона. Дай ми оная глава с черепа. Скелетска или с крал? С корона или без корона искаш? Не бе, оная с черепа. С кръвта и тая. И аз ще дам една изненадка. Виж ела, виж колко тръскузени имам. Една изненадъцка глава ще дам. Ако я нямам. Нямаше, дай ми първо тая, аз ще ти дам една изненада. Тъс ли? Да. Добре. Thank Опа! you. Добре, тя взе. И сега ще дам една изненада. Опа, какво служих? Така? Аз така слагам тая глава, да ми туда. И да ме добре. Оливер, говори по-силно. Ето. Много ти благодаря! Thank you! Много ти благодаря! Браво! И тук на едно момиче главата искаш ли я? Ами аз имам колко на момичета? Имам продава се само за $220. Аз имам 1, 2, 3, 4 момичешки ние същи. Една е друга момичешка и още. Тя нямаш моята момичешка. Аз момичешки не. Само за 220. Не, просто съм си купил някакви глави. Добре. Това е на Оливер кучето. Вълка. Моя също е с оранжева, трябва да се верем. Имам ключ, днес ще отключа честа. Да ти кажа ли най-ефтините кои са? Да. Едната най-ефтина е... ето... чакай малко коя... Тая е най-ефтината. Да. А другата най-ефтина е и тая. Чакай, кои продаваш само да питам? Всичките ги продавам, освен... да, и тая продавам също. Коя е? С макефи. Ама... Чакай малко, да те знам. С макефи. А що не сложиш глава? Какво? Аз те изпък на всеки епизод слагам и така глава. Ами да, моята е в Ender Chest, пак после като си избереш. Значи аз имам тук в инвентара на скелетска глава с корона, моята глава и 7 скелетски глави. Сега като си избереш глави, ще отида. Искаш една скелетска глава безплатно. Каква? Виж. Без корона, дай ми я. Да, аз имам много такива. Така. Избери се глава. Искам да питам няколко колко струва. Вижте колко мъни имам. Видяхте 873. Така, искам да си избера. Те са на промоция, някои са на промоция и са по 500. Искам да питам колко струва е тая с качулката. Тая на Младен. Те ли? Да. И колко струва? Тя струва 800. Добре. Колко струва тая, другата? Тая струва 600. Ами, на Хейло? На коя? На тоя? Да. Тя е малко по-такава и струва 900. Добре, ами тая? Тя е пак 600.
Ами, тая зелената. Тя е 500. Токи, аз избрал те. Чакай малко. Имам 873. Аз това ще събирам. Това искам глава, да? Каква? Мога да си избера и чакай малко. Добре. Еми не знам. Сега колко как ще струва? 900. Ами, тая? Тая 700. Значи, Днеска е на промоция, иначе тая струва 1200. ами, айде да запазим я, днеска по-късно ще дам пари, защото да събера още малко, ще ги дам. За тая или за и тая? Ами, за Хейл. Добре. Може и с по-късно. Тъй. Сега. Утре пак ще има промоция, само че на други глави. Добре. Гес трябва да се направя там вилиджър. Така. Ще е много яка къщата ми, ама трябва да чакаме малко да се спря. И сега спирам за малко клипа, за малко пак ще запусна, малко ще пооформя хобито, базата ми. Да, аз отивам да копам дъма на спауна. Добре, аз сега те връщам. Аз правях клипа на пауза, да знаеш. Да, добре. Сега се оформя тук къщата. Аз отивам за да си такова. Ами... Аз искам да спечеля, знаеш какво ми остава от колекцията? Какво? Дъма брадва магична и ще имам цялата дъма броня, без нагръдника и дъма брадвата магична. Добре. Иначе имам дъма брадва, ама не е магична. Отивам да копам. Съпам. После си да оформя къщата с дърво, ще я направя. Дай нататък. What? Колко са копали тез? What the? Ми тез? Та няма един диамант тук, кога се респауни? След 40 минути. Ях ти. Ей, кученце. То само кол. Нищо да. Кол. Много кол ми виждам тук. What? Ой, имам два ключа вече, едно TNT там се появи. Супер! Какво имаш? TNT ми се появи, челях. О, вече имам 3 ключа, бе! О, супер! О, като се появи дъма брадва магична, точно и чакам. Аз имам дъма брадва магична. Аз точно и чакам да ми се появи такава. Аз мога да я дам? Аз имам. Ми ако искаш. Нямам ли факли, бе? Имам въглища, бе, да. Аз ще имам факли. Аз ще дам 3 диаманта, ако искаш. За бравата ли? Да. Може, ама и чакай малко. Искам... Ама и ти чакай малко, като ги събера 3 диаманта, ще ги дам. Добре. Тук трябва това. Така, ръчки. Трябва да чакаме да се респауни. Те админи са на креативе. Къде ми са факличи? Ето ги. О, ела да видиш една много яка глава. Къде? Ами тук дето копая дърво. Ма той падна и се уби. И е на спауна в момента. Много яка глава. О, такуваха диаманти!
Дай, Диаманти, диаманти, диаманти! Давай, Вики! Два диаманта! 3 диаманта събрах диаманти, които искаш. О, то моята тук е до... Не мога откъде да живея. Що бе? Аз съм до големия спаун. Не ми до голямата дупката. Каква голяма дупка. Дето намеряхме вчера. Ами като иска да се премести някъде в моето хълмо ми се направи някаква вратичка и... Ми да, точно те ще направи. При нас е много. Глави има нищо, ай. Ама някъде дето е по... Да, е тука. Там дето имам чест, си избери на къде да тръгнеш. Защо? Аз не съм влязал, там ми с вратата съм. Да бе. Аре бе, имам 4 емералда вече. Колко яки работи. Точно 3 диаманта събрах, още докато ги видях и ги... Дай. О, айран. Диаманти. О, диамант. Какви работи само има в тая мина. 4 диаманта. Ако открия още, ще ги дам всичките. Не всичките, но и аз искам да се направя дъма броня, ама... Аз събирам дъма, събирам. Когато открия, много ще имам. О, емералд пак. Доста работи имам така. Аз съм пулен. Трябва да прави един чет и служа нещата. О, паднах при един и му взех. Ти. Много яки клипови, много яка къща. Аре бе, взеха диамантите майте си. Хора. Не остана на мен. Колко дъма имам, не остана на мен. Аре бе. Преди като копах през... един камък и дом открих. Пък сега не става. Само 4 диаманта. И изпразни са малко. Къде Сега може ще направя. да са другите диаманти? Как се отрепах. Ото реснато! Кое? Мястото ги включи. Да, то е леснато. Трябва... идвам. Влеза в моята стая. Идвам. Имам доста стаи. Да те приводя в някоя. Маслената чупата? Не. Например тука. Тук не става, аз пробвах. Запуши го. Добре, тук горе имам за място за 2 легла. Тук е горе. Тук може имам място за 2 легла, ама като не искаш да живеем заедно, значи давам ти да направиш продукта, ето... Това е реснато. Ето и тук. Тук е реснато. Аз ще го ресна и за тебе. Направи се на врата. Благодаря. Айде. Имам 10 дъма. Къде е братвичката? Ми в младше. Окей. Аз имам приготвени 2 диаманта, утре ще дам 3, защото в момента нямам толкова. Аз имам доста емералда. Това да ги правя. Ще ги продам и спечелям доста пари. Да. Те продават ли това? Да, продават се. Да.
Аз си взема някаква брадвичка. Дома брадвичката не ми се хаби. Значи, ей тая. И отивам да си продавам работите. Какво трябва да напиша спаун? О, някакъв има ключове. И аз тем събирам дърво. Аз имам 3 ключа. Като имам след малко пусна пак тикла. Окей. Ого, колко пая тез. Не мога да се представиш. А пък аз колко дълма ще продам. Значи, първото е диаманти. Няма да си ги продам. Второто е лазурит. Имам 3 стака и 40... Ого, знаеш колко пари ще вземеш от той? 8 и 1, 9. Другото е 29 смарагда, 16 ще продам, другите си ги оставя. И още 8. Да ми останат 5. Другото е това, другото е кол, ма не са такива. А другото е айрон, а другото е злато. Окей. Имам 6111 монети. Аз сега си насъбера дърво. Въобще няма го харча за пари. Имам си достатъчно пари. Ма като се развия повече... О! Да знаеш какво имам? Какво имаш? Обсидиан. Мога да се оградя. О, имам един ключ. Аз гледам много мъниче, ще отворя честовете и трите. Аз ще го сетна и за тебе, тъй че... Ма ти преместваш ли си или просто искаш да се направиш някаква стаичка? Премествам се. Окей. О, тенти... О, някой друг го взе. Те ще са поудяли по той дърво. Аз не мога да взема той. Много гадно се чуя този телевизор. Само дет не го намалих. Тъй. Почвам баклипа. Окей. О! Здравейте отново. Върнах се. Нищо не ми даде. Правя се до Оливър къщата, защото там много дупки имаше и просто не можа да се направя там и тук да се правя. Ще има още стаи, много стаи ще има. Аз не са и глобите и тези неща, но после ще събера дърво. О! Ти имаш ли селянин? Имам. Просто ще го сложа, мисля. О, аз съм торта. И селянин. В един друг епизод ще много мъничък, ще отворим трите ключа, имам 3 ключа. Ще отворим. Това е чест. Аз се вземам моята глава и ще се сложа като твоята. Добре. Айде отидем да събим. Аз сега ще копая дърво. Окей. Аз имам един стак. И 2 стотака и 40 всъщност.
Добре. Ще оставя един стак тук. И 40. Окей. Ако мислите, ще умрете тук, просто после се преродите направо. И нещата ви ще бъдат тук. Да. Папа ще бъдат. Защото много е високо. Аз почвам да правя чиста рума някъде. Добре. Защото моите честови вече свършиха. Добре. Апдейтваха го. Мината апдейтваха ли я? Не. Аз чаках за мината. Така. Това дърво. Пантофон. Така. После и другите неща да ги преместя. Моето. Така. Тук също ще сложа. Няма да има. Шкоба. Колко статации. Близо до чест рума има оня равин е тука. Кой? Близо до чест рума оня равин. Какво равин? Она е пропаст. До равината и че... Така. За кирката. Не. Искаш ли? Не. Аз съм 3 кирки дома. Аз какво ще направя там? Иначе аз имам дома. Окей, бе. После ще покажа. Така. И аз имам доста дъма, защото копая там, като видят дъма и на никой не го оставам. Да. Направих си и бронка. Имам тенти! Направих и взех си ключ. Здравейте отново. Ще бъда малко се спря. Така. Готова съм в 6 рума. Добре. Аз имам много още. Просто това ще е клипа. Чакайте втори епизод на Soundplex Survivor. И до следващия пак транспортер с мен беше Оливър чрез 24. И довиждане! Да, и аз и сега ще спра клипа. Готово. Така продължавам. Като сложа това. Общо минути клипа е 10. Сериозно ли? Аз си продължавам още. Някои епизодите ще бъдат 20 минути, 1 час може. Да. А пък аз сега си такова ми... Ще тъкаш. Да, и аз спирам клипа. Довиждане. Довиждане.